Знаеш ли, че увереността не е дар, тя е навик? Хората си мислят, че увереността идва от големите сцени, аплодисментите, важните срещи. Обаче тя не идва оттам. Истинската увереност се гради с обикновените ежедневни моменти. Когато поискаш отстъпка в магазина, без да се притесняваш. Когато кажеш мнението си, въпреки че гласът ти трепери. Когато заговориш на някой непознат, просто за да излезеш от твоята зона на комфорт. Това са тези твои малки, смели действия, които трупат силата в теб. Това са твоите 1% увереност на ден. Не ти трябва сцена, трябва ти смелост. А най-важното нещо е да не чакаш да се почувстваш готов, защото готов ставаш, когато действаш. Всеки един ден имаш шанса да изградиш твоята увереност. И ако си позволиш само 1% смелост на ден, след месец ще живееш живот изпълнен с невероятни възможности. Не чакай момента, създай го. Създай себе си с малки крачки, но всеки ден. Ако искаш да промениш мисленето си, последвай.